Булевар Васил Левски, жилище под наем. Намира се точно на ПУП-а. Това е кухнята, напълно оборудвана с всичко необходимо. Има и миялна машина. Ще ви покажа клетката. Така ще се ориентирате и в локацията. Има малък балкон, подходящ за пушачите. Санитарен възел. Входната врата. Това е хола, от който се влиза към двете стаи. В момента едната е обособена като кабинет с доста голяма площ. Тя също гледа към булевар Васил Левски. Надявам се да се ориентирате в площта на помещението. И другото е спалня, също доста голяма. Тя е ориентирана към вътрешен двор, югоизточно изложение. В хубаво време се вижда и Витош от прозореца, но днес времето не е хубаво и няма да мога да ви я покажа. Отопление на топлофикация.